за вашите любими хора. И му обяснихме, че няма как, започва училище, много хубаво, ама лятото свършва. И Максим, който на 6 години, придоби първата си мечта. I would encourage you to work hard this new year, set a big vision, a big goal, work with your incredible upline support that you have there from all over the world, and really grow the business from the inside of Europe out. I know you can, and I can't wait to see what you guys get done. Обяснихме, че трябва да се прибираме. И той каза, добре, Дема, не може ли да останем още малко? Много е хубаво, много искам на морето, защото ние имахме време да правим нещата, които той иска. Затова сега ни даваме една такава друга перспектива. Помислете този бизнес как може да го вкарате в вашето ежедневие за любимите ви хора. Не само за вас самите. Може сега... Благодаря. На здраве! На здраве! Снимам! На рок! Ламуцан! Ламуцан, браво! Да! Ще има изненади и за нас, и за вас. Не знам за кого ще са по-големи изненади. Но да запазим енергията от BBS-а. Много ви благодаря, че сте тук и благодарим на Тойво. Даваме ви максимум 10 минути да се сложите нещо в чините и започваме. Обяснихме, че трябва да се прибираме. И той каза, добре, Дема, не може ли да останем още малко? Много е хубаво, много искам на морето, защото ние имахме време да правим нещата, които той иска. Затова сега ни даваме една такава друга перспектива. Помислете този бизнес как може да го вкарате в вашето ежедневие за любимите ви хора. Не само за вас самите. Може сега... Благодаря. На здраве! На здраве! Снимам! На рок! Ламуцан! Ламуцан, браво! Да! Thank you.